Благоевград е една от 8-те области, в които няма нито една изградена COVID-зона. Причината за това е липсата на персонал. Тази функция в момента е поета от спешното отделение към болницата в града. Както и за всяка медицинска дейност е нужен персонал, добре знаете, че той е кът. Няма. Що се отнася до прегледите в нашето спешно отделение, значи приемаме всякакви случаи, правиме бързите тестове, изписваме с една дума, така голяма част от това, което идеята да правят тези центрове, се извършва в нашето спешно приемно отделение. Идеята е да се облекчи работата на нашето отделение, за да може там да се поемат по-тежките случаи. Във втора поликлиника в Русе COVID пациентите в леко и средно тежко състояние вече могат да бъдат прегледани безплатно и да им бъдат изписани безплатни лекарства. Пациентът идва при нас с направление от личния лекар и с доказана инфекция. След като дойде в нашия кабинет, бива преглеждан от лекар-специалист. Съответно го насочват към рентгенография или може към това да му се направят лабораторни изследвания кръвни и след което се изписват съответно медикаментите, които са предварително утвърдени. Според управителя на поликлиниката обаче има опасност за по-голямо разпространение на вируса при посещение на аптеките, за да могат пациентите да получат безплатните лекарства. За мен не е известно до сега да има аптека, която да има специални часове, в която ще обслужва само ковидни пациенти и е много трудно да се опазят останалите пък пациенти от останалите клиенти, т.е. на аптеката, от съответно от това да не бъдат заразени. Все още от Здравното министерство не са осигурили пулсоксиметри на поликлиниката, които да бъдат предоставени след преглед на пациентите за домашно ползване. Не е ясно и как те ще ги получават и връщат след лечението.